Здравейте, скъпи приятели и скъпи наши последователи. В днешния епизод, или по-конкретно да кажем в днешния клип, все пак не сме някакъв турски сериал да имаме епизоди. В днешния клип ще разглобим един двигател на Mercedes W222. Мотора купето са води S500, мотора е 4.7 битурбо. Обичайният агрегат, дет сме го срещали масивно много пъти, но не сме ви го показвали подробно. Какво ще следва? Колата беше настъпила при нас за подмяна на верижно задвижване. Тъй както знаете, многото от колеги предпочитат да подменят веригите, докато мотора си е монтиран на място, с разнитване на веригата и закачане на новата верига. Тъй като в този мотор се прави доста голям ремонт, но преди това искам да обсъдим за веригите на този тип двигатели, как би трябвало да процедират реално, как би трябвало да се извършат ремонтите, за да сме наясно. Защо не трябва да подменим верижното задвижване, докато мотора е монтиран върху купето? Ще почнем от най-елементарната част. Както виждате, в момента в нашия автомобил всичко си е закачено на място. Първият инстинкт, видим ли бензинов мотор на Мерцедес и течна антифриз покрай водната помпа, знаем, че мотора има надрани цилиндри. Това е тънкост. Вече като отворим мотора и си го видим, ще обсъдим защо надират цилиндри, какви са вариантите за отстраняване на проблема. Това ще видим като разглобим мотора, като му видим състоянието. Сега, кое ще го говорим? Ето тук за тая цялата периферия имаме капак агренаж, т.е. капака на верижното задвижване. Този мотор се предвижва с следния симптом на верига. От маслената помпа до коляновия вал имаме едно верижно задвижване. Извинявам се много. От коляновия вал до ето тук по средата имаме един. Отвънка няма как да се види, колегата го зумва, ама без да е манал капака, не знам как ще ви го покаже, както и да е. Имаме едно междинно зъбно колело, където веригите от двете цилиндрови глави се съчетават там. Тоест, като правим центровката на мотора, задължително и при подмяна на верижното задвижване, имаме си белези на демпферната шайба, имаме си инструменти за зацепване на разпределителни валове. Сега, тук искам да се донапитам за нещо много тънко. Инструмента за зацепване на разпределителните валове не е нещо много специално, тя не зацепва самия вал. Тоест, ако не сте го стегнали или пък вала е в грешна центровка, инструмента може да ви подведе. Вие като стегнете инструмента, вала може да остане извън центровка. Заради това и в самата верига си имаме белязки, в зъбните колелета също си имаме белязки и ги караме по тия белези. Това ще ви го покажем подробно, ще ви го обясним, като си отворим мотора. Това са тънките неща. Защо не трябва да правим верижното задвижване, докато мотора е монтиран? Ако този агренажен капак тук се разкачи, за да се подменят всички вериги, първото, което е, трябва да разнитите веригата на маслената помпа, за да може да изкарате агренажната верига. След това трябва да я нитите наново. Кусур 1. На второ място, т.е. втория кусур, където идва на лице при едно такова нещо, няма как да намесите капака равномерно, за да няма течене на масло. Или ще оплескате гарнитура глава, или ще оплескате гарнитура на картери, нещата ви няма да се получат. За да избегнем такива магарии и извращини, вадим си мотора, отваряме си картера, отваряме си капака. Сега в нашия случай ние ще отворим и цилиндровите глави, защото имаме надрани цилиндри. Но другото нещо, което е много важно, сега ще помоля колегата малко да се доближи. Както виждате, тук имаме бензиновата помпа. И поради тая бензинова помпа, винаги вануса или вариатора, кой както иска да си го кръсти, няма проблеми от наша страна, на смукателния разпределителен вал шпонката се износва и се мести от центровката и се получават едни ядове. Колата записва грешки за синхронизация,
колата появява check engine, моторната лампа. Има едно леко прекъсване. Това се дължи поради простата причина, че заради бензиновата помпа се износва шпонката на вануса. Тоест, при подмяна на верижно задвижване задължително сменяме, поне ако другите ни вануси са здрави, направили сме измервания, сменяме вануса на смукателния вал като застанем пред колата от лявата страна на нашия двигател. Тоест, ако моторът е монтиран вътре в купето от пасажирската страна. Това е едно. Сега почваме с разглабянето, да видим кой ще излезе от. И така, сега ще палим мотора. Шегата настрани. Дайте сега да покажем едно. За този ванус ставаше въпрос. Шпонките им се износват и прескачат центровката. И колата няма правилно запалване. Както виждате, вече нашия мотор си е оголен. Преспокойно двама души могат да я дигнат. Сега ще кажете, V8 как ще дигнат двама души? Това е чист алумин. Какво следва? Сега ще му манем цилиндровите глави. Ще му отворим капака на верижното задвижване и ще си видим цилиндрите. Ще ви покажем и инструмента и ще видим какво има вътре в мотора. Това е част едно. Другото допълнение, което искам да правя за тези мотори на мерседесите, бензиновите агрегати, главната причина, както виждате, винаги имат течове на антифриз. Това нещо ще го обсъдим допълнително, без никакви проблеми. Вече като си отворим мотора, нека сега колегата да си продължи работата, да си мани и цилиндровите глави, че тази кола аз не я барам, тъй като вече му е писнало да е общак. Така искам да стана механик и трябва да напредне от някъде. Мотора е изцяло на негова отговорност. Се разглабя и се сглабя. Хем се разглабя, хем се сглабя. Аз го следя, все пак няма как да го оставя на негова воля и след това да търсим двигател по групите. Няма как да се получат нещата. Важното е, че е нахъсан. Като манем цилиндровите глави, като отворим агренажния капак отдолу, ще покажа и белязките на веригите. Даже на едната верига, ако не се лъжа, се виждаше. На тая ли беше само да видя и са белязките. Ще го обсъдим как става рентабилната центровка на мотора. И малко повече информативно ще говорим за тия мотори, защо надират цилиндри и какво трябва да направим след като нашия автомобил вече е надрал цилиндри. И на кое трябва да внимаваме при покупката на такъв автомобил, тъй като ние не ги купуваме чисто нови, а ги купуваме втора употреба за някой от първи собственик, за някой от втори собственик, за някой колата е на 100 000 км, а реално е на 1 100 000. Това е изцяло отделен казус. Заедно ще обсъдим това нещо, ще видим защо надират. Там ще има голям спор с колегите, съм убеден на 100%, но това нас не навълнува. Ние сме свикнали колеги под дърво и камък навсякъде. Нека си продължим с работата. И така. Вече нашия двигател изцяло е разглобен. И както ви казах, мотора разглобява се от колегата и се сглобява от колегата. Заради това работим по максимално кадърен начин. Тоест, какво да разберем от кадърен? Не гледайте, че тук на земята са наредени сумати части, всичко това се подреди. Под темата кадърен означава и това нещо. Дайте да ги видим заедно. Тук във всяка една найлонена турбичка има болтове по периферията на мотора, където всички болтове отгоре са надписани, коляновия вал си ни е стречован, ще си го приберем, нали, защото ние нямаме работа с вала. Там нямахме щети. Щетите са от към бутала и самите цилиндри. Защо се прави по този начин? Защо преди не сме правили по този начин? Както знаете, тия ремонти главно ги правя аз и се ангажирам аз. И аз вече толкова съм свикнал, не ми е проблем да намеря какви болтове за къде се ходят. Това става, може би, поради опита деца натрупваме в тая професия. Нали, не мога да кажа с точност защо, но просто знаем кой болт откъде е. Оттам насетне на второ място какво идва, на колегата сега му е така по-удобно. Лично съм го накарал да работи по този принцип. Може би мотор деца разглобява за един час, нас ни е взел целия работен ден. Не е важно това, не е важно времето, колко ни е отнело да се разглоби мотора. Тук е важно само едно. Всичко да се направи както си е по реда, за да може да се научи човека да
съборавя и с двигателите. Освен общата работа, да минем вече към механичната част на автомобилите. Дайте сега първо да видим какво се случва с нашия цилиндров блок. Ще взема една лампа, въпреки че е светло, обаче вътре в цилиндъра трябва да осветявам. Почваме. Ей го сега. По най-фрапантния начин надрано. Тук също надрано. Тук също надрано. Тук също надрано. В същото време искам да обърнете внимание на тая страна. Примерно от тая страна сякаш няма нищо, а от другата страна надрано. Сега ще говорим и за това нещо. Първото. Както виждате, долните страни са съвсем леко надрани, в смисъл спрямо горните. И гледайте сега само горните страни, за какво иде реч. По цялата периферия на буталото. Защо се получава това нещо? Много относителни коментари има по тия. Точно по тая тема, защо моторите надират и защо всеки път казвам, че видите ли надран цилиндров блок, т.е. надран мотор на Мерцедес, проверявайте вонна помпа и термостат, 100% са протичали. Сега ще ви го обясня последната логика. Както виждате в момента, като извършим монтажа на двигателя, лапите са от двете страни и мотора седи равно. Т.е. на нивелир седи монтирано на място. И какво се получава? Дайте да видим сега заедно, да си го огледаме. Дали наистина колегите, дето спорват с мене, работят по даден принцип или просто никой не е изпрактикувал това нещо и му е хубаво само да обсъжда. Много често получаваните въпроси, ама то нямало смазване, то нямало това, то нямало това. Както знаете, N-моторите на BMW, където 90% не се обслужват и страдат от маслена помпа, биелни лагери, основни лагери, тия мотори остават тоталка без масло, обаче нямат надрани цилиндри. Бензиновия агрегат на BMW пак същата дилема. Нямат надрани цилиндри. Обаче имаха една генерация, където страдаха от надрани цилиндри и точно в този модел на BMW винаги водната помпа излизаше с теч на вода. На антифриз, така да го кажем. Елата сега тук да го обобщим набързо. Като седи нашия двигател равномерно, е тук това, което виждате в момента, са пълни с вода. И по тая периферия на мотора се охлажда цилиндъра. Същото нещо се и отнася и за тая страна на нашия цилиндров блок. И както виждате, долната страна на мотора, където има по-малко надирания, е в долу, а не вгоре. Като имаме спад на антифриз, загуба, защото нали се сещате, че водната помпа работи на даден диапазон налягане. Във водната система има едно налягане. Когато имаме теч на антифриз, имаме и спад на налягането. Ако работи на бари половина, тя може да падне и на бари 3. И какво се получава? Тъй като мотора седи на нивелир, монтирано върху купето, в горната страна на мотора охлаждането става доста по-трудно. И заради това може да ви направи впечатление. Всеки един надран цилиндров блок на Мерцедес, винаги горната страна, където има по-малко охлаждане, е с повече надирания спрямо долната. Както ви го показвам на този цилиндър, точно искам да се обърне внимание, защото няма как да ви го докажа по по-хубав начин. Тук почти няма никакви надирания, деца вика. А в същото време гледаме горната страна на цилиндъра е в окаяно състояние. Охлаждането на един двигател е може би една от най-важните части на правилното сработване на мотора. Заради това винаги казваме, ако ще купите така, ако е много често, надраните цилиндри чукат като хидравлични повдигачи и хората си казват, какво толкова ще смени едни повдигачи и колата ще съм я подкарал на тънката. Спазаряват за 2-3 хиляди лева от цената с цел да сменят хидравличните повдигачи и да им мине номера, обаче накрая като видят надрани цилиндри, лошо им става. До днешна дата, колкото Мерцедес съм отварял, като хвана 3,5 бензиновото, 4,7 бензиновото, без значение. Винаги, ако съм отварял мотора за надран цилиндър, водната помпа имал течове на антифризи. И това е най-елементарното. До всички колеги, където го спорват с мен това нещо, където не знам си било какво, не знам си било какво е правило, що е правило. Целият проблем идва от прегряването на цилиндъра.
Дали смазва, дали не смазва. Един цилиндров блок, един цилиндър, ако няма рентабилно смазване, тя първо ще тръгне от лагерите. Да износва лагерите. В същото време, особено тия бензинови мотори на Мерцедеса, първи отварям, втори отварям, трети отварям, лагерите нямат надиране, а в същото време цилиндрите са надрани, защото мотора се прегрява и надира цилиндър. Това е голяма слабост. Ако карате такъв Мерцедес, много трябва да обърнете внимание на вашата вонна помпа и обслужването на вонната система. В противен случай това нещо се получава. Какво се прави от тук насетне? Набиват се ризи, мотора се сглобява с нови бутала, обаче не с европейски. Ако се сглоби с европейски бутала, няма да изкара повече от може би 30 000 км. И блока ще отиде за кофата. Сглобяват с американски бутала. Задължително. Буталата се вкарват от Америка. В европейския пазар не се предлагат така и такива бутала. Първото, което е. Второто, което е, след такава сглобка, подменяме вонната помпа. Може да се сложи от AMG версията. Вонната помпа е съвместима, може да се монтира от оригинално AMG. Пак няма проблеми. Един вид улеснение за клиента, да кажем. Но това, че сте сложили помпа от AMG версията, означава, че не трябва да я обслужвате от време на време. Задължително трябва да си обслужвате вонната помпа. Иначе нямате друг избор. Друго. Какво имаме като вариант при този мотор? Да се купи нов двигател. Да, ама по затворена кутия. Не се знае какво ще излезе отвътре. Поради тая причина, като имаме вариант, особено на такива скъпи ремонти, на скъпи двигатели, дето примерно мотора ви струва чанта с пари, не джоб, чанта с пари, категорично, максимално гледаме да си отремонтираме нашия двигател. Защото знаем, че всичко се подменя, знаем, че всичко е ново. Сега дайте да видим за предвид и буталата. Всичко окаяно. Всичко окаяно. Що го е? Вижте сега тая страна колко леко е надрана. От тая страна. Така че, скъпи приятели, надявам се клипа да ви е бил полезен, особено за тия Мерцедес фенове. И съответно да ви от полза, ако решите да купите някакъв бензинов агрегат на Мерцедес, особено V-образния мотор. Това им е слабост. Ако отидете за покупка на автомобила, първо проверявате периферията на вонната помпа и термостата. Ако видите течове, тотално го отбягвате. Обаче тотално. Няма значение дали е почнало да тече преди 2 дена, преди 3 дена. Не се знае какво ще излезе отвътре. Нито един продавач няма да ви позволи да отворите мотора, да вкарате камера, да видите цилиндрите. Най-многото, което могат да ви предложат като опция по време на покупко-продажбата е да ви дадат ключа за тест-драйв на автомобила. Те от надран цилиндър всички коли вървят. Обаче до едно. Някои още са в началото, имат лек шум. Други са на втора степен, имат повече шум. Трети са на ептен друга степен, имат двойно повече шум. И четвъртия вариант, както на времето имахме един колега, деца хванахме на спор и каза, че не, ще купя нов мотор. Купи нов мотор, докара мотора, плати чанта с пари. И му казах, цилиндрите са надрани. Аз монтаж на този двигател няма да извърша. Сам се нае на работа. Свали си оборудването от неговия двигател, прехвърли го на другото. Даже в канала падна човек от невнимание. Всеки ден биеше път до сервиза, само и само да си прехвърля оборудването. И накрая, знаете ли какво стане? Запалихме мотора. 10 км издържа. 10 км. Беше по-окаяно и от неговото. Неговото поне чукаше, но въреше. Този мотор взеха да я карат, 10 км даже не мина, тотално затегна мотора. Така че, скъпи приятели, пожелавам ви успех с покупката на Мерцедеса. А от тук насетне вече, като сме готови, тотално като ни обработен блока, като са ни пристигнали буталата, като са ни ревизирани цилиндровите глави, заедно ще сглобим мотора, етап по етап. Хем колегата ще се изпрактикува, хем вие ще знаете на представа какво да очаквате при покупка на такъв автомобил. Бъдете живи и здрави и останете на линия.
От вас се изисква само едно. Оставете едно лайкче под клиповете, абонирайте се за канала и пишете долу в коментарите какви клипове да направим.